Как изглеждам? Супер! Какво е това голямото петно тук? Къде? Не става. Има петно. Ще го изчистя. Ето. И как ще го изчистиш? Няма го. Не става, аз го виждам. Още е там. Къде го виждаш? От самолет даже ще го видят. Как не го виждаш? Огромно е. Според вас тази блузка ще ми ходи ли? Да, ще ви отива. Мале, какъв хубав панталон! Откъде? От магазин Магия. Ай, че мек! Всеки петък имаме ново зареждане. Ако желаете, мога да ви покажа новите. Да, неща, които разбира получихме се. този петък. Да, а да Много не са са хубави. И тогава той просто не пожела да влезе с мен в магазина. Мале, колко е хубава! И как добре ще ви стои! Так му се чудих коя от двете да си избера. Ами аз мога да ви помогна. Тази е наистина атрактивна. А тази е мекичка, мале, так му за зимата. Да ми купи поне една рокля можеше. Не съм го карала 10. Една поне можеше да ми купи. Тогава сме ни приятеля. Аз го обичам. Идвам всяка седмица, така че всеки петък има ново зареждане. Идвам. Аз по принцип, аз ще оправя нещата. Заповядайте, 10 лева. Благодаря. Аз благодаря. Имам много хубави неща. На всичко отгоре има и нови дрехи, които, ако искате, мога да ви ги покажа. Довиждане. Айде за заповедно. Айде да ходим на кафе. Хубава е, ама май по-скоро не. Ами колко добре ще ми стои. Ма чакай малко, аз първо я гледах. Тя е моя. Каква е хубава! И сега коя да си взема? Блузата или роклята? Роклята май ми харесва повече. Обаче пък тази блуза повече хора харесаха. Май по-добре тази да си взема. Или да е чанта. Не, обувки. А ти коя зодия си? Напиши в коментарите.